Замислял ли си се как ще изглежда светът през 2050 година? Днес ще ти покажа 5 невероятни неща, които ще се появят до тогава. Остани до края, защото номер 5 ще те изуми. До 2050 година самоуправляемите автомобили и камиони ще са напълно интегрирани в обществото. Ще можем да четем книги, да гледаме филми или дори да спим по време на пътуване. Генните терапии и персонализираните лекарства ще станат стандарт. До 2050 година лекарите ще могат да редактират ДНК, за да предотвратяват заболявания като рак или диабет, още преди те да се появят. До 2050 година градовете ще са напълно свързани с интернет на нещата. Умните системи ще регулират трафика, енергията и отпадъците, правейки градовете по-чисти и по-ефективни. До 2050 година голяма част от месото, което ядем, ще бъде изкуствено отгледано в лаборатории. Това ще помогне за намаляване на замърсяването и спасяване на животни. Бъдещето изглежда като научна фантастика, нали? Кое от тези 5 неща искаш да видиш най-много? Напиши в коментарите и не забравяй да харесаш видеото. До скоро!